Значи историята тук започва с няколко месеца назад, когато бях решил да се направя соло пътуване. Бях се навил, защото гледах доста рилчета, че това изгражда духа и носи едно такова чувство, което не може да ти бъде предоставено от пътуване с приятели. След това им приключение със сигурност се убедих в това. Пътувал съм много пъти с приятели. Да, забавно е, приятно е, но определено ти дава също чувство на самостоятелност и свобода, като това да си сам. Но все пак нека започна към същинското пътуване. Оригинално планът беше да посетя няколко локации. Изоставената обсерватория в Стара Загора, Бузлуджа и накрая да се кача с колата на връх Ботев, където да къмпингувам или в самата кола, или в заслон Маринка, ако там е свободно. На следващия ден щях да посетя Академийското прескало и околията. Съответно си стегнах багажа, запалих колата и потеглих рано в 6:30 сутринта. След няколко часа вече виждах Стара Загора на хоризонта. Влязох в града и се запътих към обсерваторията, където обаче се случи нещо неочаквано. Пристигнах на първото място, което би трябвало да бъде някаква обсерватория в Стара Загора. Но обаче не виждам да има нещо особено. Пред има някаква антена, може би е от обсерваторията. Сега ще видим. Така, лоши новини. Оказва се, че обсерваторията не е изоставена, както се надявах. Имаше охрана, който се седеше спокойно на стола. И реших малко да замажа положението и да го питам къде е зоологическата градина, понеже знам, че това е някъде близо до зоологическата градина в Стара Загора. Да, пича ми обясни реално къде е. Не смятам да ходя, но пък ще продължим нататък към следващата цел. Всъщност, следващата цел в момента е да хапна, понеже 8 часа, почти 9, не съм ял, тръгнах 6 часа. Бях леко разочарован за обсерваторията, но все пак не беше най-важното от пътуването ми. Минах през магазин, запасих се за днес и утрешния ден и се запътих директно към Бузлуджа. Излезнах вече от Стара Загора и отивам към Бузлуджа. Дали мога да влезнем. Ако не, просто ще си направя снимките с дрона, ще хапна там малко, ще се порадвам и лека по лека ще се запътя за връх Ботев. Всъщност се вижда от тук Бузлуджа, не знам дали се вижда на камерата. Сега след завоя ще видя, пак се покаже. Ето е Бузлуджа. Имаме около 10-15 км до там някъде. Ето е красотата на Съветския съюз. Красота някои им биха поспорили, ама според мен изглежда готино. Според много хора също. Така че да видим дали можем да се качим или да влезем изобщо вътре. Бях видял от няколко други канали, че има начин да се влезе вътре. Съответно мисълта за това място беше да намеря как точно мога да вляза. Да видим сега ще стане ли моята работа. Хубавото е, че няма хора наоколо. Камера не виждам. Би било странно да има камера, но все пак мисля за такива неща. Охрана се, ако има, въпреки че днес е почивен ден. Ще видим как ще е. Мисля, че намерих откъде са се качвали. Обаче моят дебел не може да се качи оттам. Пробвах, някъде не съм пробвал. Стигам до това тук и после там. Не знам, не мога да намеря някакво удобно място, където да се фана и да не рискувам да падне да се чупя гръбнака тук. Егенето си казва думата. Преди бих успял. Ето там е шипка. Все пак реших да видя с дрона дали изобщо има пролука отгоре, откъдето може да се влезе. Бях решил, че ако има смисъл, все ще намеря начин да се кача.
тъй като имам доста време, докато трябва хора да се кача на Ботев. Между другото мисля, че там е Ботев, не съм сигурен. Малко ме е трудно да го позная от далечината. Но реших да се разходя до този върх. Тъй че нека да отидем там. Пуснах дрона да видя покрива, какво става там. Обаче не ми се струва да има някакъв път навътре, няма дупка, нето или някакъв прозорец някъде. Така че пак се чудя дали това там дето беше поставено за качване, потенциално. Наистина е било, може би, пътя за навътре. Не знам, надявам се, че може да има някаква дупка, където е скатана скрита. Това означава да търся. Другия вариант има едни кръгли прозорци с по едно желязо по средата. За време нужда не може да се влиза. Ако успея да ги стигна, ще вляза неми. Се чудя дали да не взема половин час и така да наредя камъни да пробвам да се кача. Просто не знам къде ще ме закара, от другата страна пак по-високо, малко няма да ми е филм. Впрочем, върхът, до който реших да се разходя, е кръстен на Хаджи Димитър с височина от 1441 метра. Интересен факт е, че през 1868 година там се сражава Хаджи Димитровата чета. Ако не се лъжа, специфичната битка е и вдъхновението на Христо Ботев да напише едноименната балада за Хаджи Димитър, която всички сме учили в училище. Беше наистина уникално нещо да отида на подобно място, знаейки каква история пази то. За добро или за лошо се напълни с много коли там изведнъж. Всеки днеска решил явно да ходи на Бузлуджа. Най-вероятно сега дори няма да мога да отгледам още повече като хората за друг път за влизане. Малко лош късмет, ама ето път ще има. Все мога да дойда пак някой друг път. Все пак ще се направя на ударен, ще разпитам дали някой не знае откъде се влиза. Много малък шанс, нали? Някой да знае. Но пък по-добре да пробвам, отколкото да не. Хората, които бяха там, бяха от някакъв клуб за ретро автомобили или нещо от сорта. Не изглеждаха като такива, които биха знаели нещо за влизане вътре. В интерес на истината, няколко дни след като бях там, се поразучих и намерих два стари входа, които за жалост вече са запушени. Бил съм прав обаче, че пътят е през покрива, защото намерих пост на едни други ентусиасти, които са използвали въжета да се покатерят нагоре. Съответно вярвам, че това е най-актуалният начин човек да се качи и да влезе. Потеглих от Бузлуджа и нямах време да потърся повече за входа. Сега запътвам към бензиностанция, защото поизхарчих доста газ, пък тази кола си подхарчва. И оттам отиваме към Калофер и нагоре към вече Ботев. Да видим как ще е оффроуда там. Около 30 км има оффроуд. Ще видим как ще е. И така, заредих колата и се запътих към финалната ми спирка за денят – връх Ботев. Апдейт. Със сигурност е връх Ботев, като гледам. Горе се вижда метеорологична станция, ли е телевизионна кола, ли е, така и не помня. Това забравих да преди знаех. Но да, отиваме натам. Още около час-два, 50 км общо отгоре. Ще видим дали изобщо ще успеем да се качим. Това е въпроса. Ето откъде обикновено започва пътеката за връх Ботев, през гората, 8 км нагоре. А пък ние вместо това ще направим 19 км по този път. Дайте да видим дали няма да закъсаме. В крайна сметка, дори нямах шанса да закъсам там, защото ме очакваше ново разочарование за този ден. И този план също не се развали. Не знаех за това и нямам такова нещо. Много хубаво. Сега ще си помисля какво да правя. Ами, помислих и в крайна сметка реших да се насоча към плануваните на следващия ден водопади. Знаех, че има път оттам, който потенциално води до Ботев. Та се зачудих дали има шанс оттам пътят да бъде с свободен достъп. Минах през село Тъжа и продължих нагоре по планината, където ме посрещна много лош път,
който не знаех дали е правилен и дали изобщо ще ме закара където трябва. Буквално изглеждаше твърде зле да е активен път до която и да е местност. По-рано ме изпревари едно семейство с Лада Нива, ама тя Ладата тук се чувства се оче на магистрала. Те караха с 30, аз карам тук на първа с 10-15. За тях направо те се вървят по облаците. Ама няма колата се оправя. Не е зле. Пътя беше малко по-зле в началото, може би на връщане ще снимам да покажа. Тук е една идея по-добре, но е много на остри камъни направено и на дупки. Е малко неприятно, най-малкото неприятно. Но се надявам, че ще успя да стигна до къде трябва да стигна. Някакъв водопад, аз бях запазил тук 3 интересни водопада. Ще ги разгледаме, най-вероятно ще пусна на къмпинг някъде там, ще видим. Впрочем, пътят прилича на просто чакален път на камерата. Но в реалност има огромни дълбоки дупки навсякъде, както и големи камъни, които биха пукнали картера на някоя по-ниска кола. Ако имах компания, ще да накарам някой да излезе отвън да снима, да се види. Но, нали, в случая идеята беше да бъда сам. Все пак успях да направя един кадър с дрона ето тук. Реално, тук започнах вече да срещам хора, автомобили и прочее. Та вече бях една идея по-сигурен, че съм на прав път. И други луди има като мен. Не знам колко се вижда там една справа кола, май не се вижда изобщо, все тая бе. Hyundai, какво беше забравих? Много подобен еквивалент на моята Kia. Буквално една и съща кола, различна марка. Един и същи модел. Да бе, щом те са додрапали до тук, значи аз ще мога, че даже и нагоре. Изненадващо вече срещнах няколко автомобила по този път. Очаквах да бъдат 0, но имаше един голям камион за дърва, Лада Нива, която споменах, и тази кола. Все пак е доста повече отколкото очаквах. Тъй, че да, ето пак една грамадна дупка. Да се фърли човек направо вътре. Там един с джип, някой Mitsubishi, пак буквално срещнах преди секунди след предното видео. И го питам, пътят до водопада, така ли е зле навсякъде? Той вика, да, така е. Явно ще сме на оффроуд приключение. Знам защо бих толкова много гаден път. Определено е за подобна гледка. За такива моменти живее човек. Сам, кефти е, в гората на чист въздух, на красота. Какво повече да иска човек? Освен да мога да се кача до онзи връх, Ботев, с колата имам предвид. Как може да го направят? Да трябва да имаш разрешение от общината. Аз какво ще направя там? Браха ли ще открадна? За какво ме е това разрешение? Ще кажеш, че кой знае какво? Тук ще прекъсна глупавите си разсъждения, породени от това, че бях раздразнен, че не можах да се кача на връх Ботев, за да кажа, че се поразрових и разбрах, че достъпът на автомобили до връх Ботев и други върхове е ограничен целогодишно, за да се защити уникалната природа на националните паркове. Движението на превозни средства е строго забранено, тъй като причинява трайни увреждания на тревите, местообитанията и застрашава редки растителни и животински видове в района. Тук срещнах разни мотористи, което означаваше само едно. Мястото определено е готино за шофиране, щом срещаш такава активност. Буквално малко след това обаче стигнах до нещо неочаквано. Бариера, но този път имаше и хора там. Значи, току-що минах една бариера и тук явно беше с не напълно свободен достъп. В смисъл, те казаха, че е свободен достъп, но все пак трябваше да ми запишат името, номера на автомобила и да ми разгледат колата, дали не нося нещо, не трябва да нося. Понеже тук е природен парк, каква готина чешма. Понеже тук е природен парк и забранено лов, риболов, всеки такива неща, за жалост, включително и къмпинг. Къмпинга се извършва само на зоната на хижите, доколкото разбрах. Ако не съм на някоя хижа, може някой да дойде да ми направи проблем. Затова ще говоря с някой хижер, ще видя някоя хижа така, поне една ще питам там някой. Дали има вариант
да остана, да се паркирам колата там и да остана да пренощувам. Не след дълго се натъкнах на един от водопадите, които ми бяха в списъка. Доста е красив, доста мощен водопад, между другото, пълноводен, сравнително. Рядко съм виждал такива. Красота. Преръвна красота. Тук пътя вече не е чак толкова лош. Айде. Чао на водопада. Да видим после следващия, който ще е по-голям. По-нататък. Казаха ми, че ми остават около 7 км. Аз си мислех, че вече са по-малко. То е една... Ого. Ще го прочета после. Абе, като вървиш, пътя не изглежда толкова зле. Той даже и на камерата не изглежда толкова зле, ама много друса на места. А пък и някъде има такива големи дупки. Това аз не спрях да пея за тия големи дупки, просто аз съм хиперизненадан. Не очаквах да е толкова зле. Но пък, колата се държи. Че всичко е топ. Всеки път, когато видя така гледка, просто трябва да снимам. Няма как да пропусна. Уникално яко е. Наживо е по-яко, де. Отколкото на камерата, но просто е някаква красота. Друго нещо, дет кефи е, че има хора, дето тръгнали на хайк, демек пешачката. А пък аз имам възможността просто да си продължа с колата. Още хора. Което няма лошо, разбира се. Мане. Шибър колата от всякъде. Не шибър колата, в едно дървото, по-скоро дървото и шибър колата, някакъв клон. Ама при офроуд и овервандинг е нормално. Нали, ако демиджа, ако повредите са само по тялото на автомобила, някакви козметични, значи нищо ти няма. Юнак без рана не може да се вика. Вече ако направиш някой друга авария, като да чупиш съединител, това вече е друг разговор. Но, в крайна сметка май уния ме излагаха, че пътя не става по-добре. Той тук направо е магистрала сравнение с Уни в началото. Де е хубаво нещо. Там виждам скали. Май приближавам водопада. Найс. Ето още едно хубаво водопадче, което идва явно от по-големия водопад по-нагоре, който ще видим малко по-късно. Много е приятно и много е красиво. Прохладно едно такова. Следващото интересно нещо, с което се сблъсках, бяха 3 стада с крави едно след друго. На някои места овчарите ми помогнаха да мина, но на други трябваше да се оправя сам. А кравите са тежки животни. Тежки в смисъл такъв, че дори да ги блъсна с колата, на тях ще месе тая. Нямат абсолютно никакво чувство за самосъхранение. Бибиткане, форсиране, няма файда. Реално единствено, ако физически ги побутнах с колата, леко тогава вече се дръпваха. Голям трафик днеска, бе. Разбирам в някой по-голям град като София или Пловдив. Ама стига е. И така, стигнах до водопад Килимлийското прескало и съответно спрях да направя няколко кадъра и да се порадвам на мястото.
Докато снимах водопада, кравите ме изпревариха и отново трябваше да ги изпреварвам и да минавам през тях. Тия крави, дето бяха по-рано, пак ме изпревариха, пак трябваше да ги минавам. Направо ме съсипаха. Обаче гледката тук, офроуда между другото, за жалост офроуда е зле, гаден път, обаче гледката определено си заслужава. Не съм очаквал да има трафик на такова място. Чува се дали въобще се връщам по същия път утре. Може би ще ми излезе по-добре, по-кратко и изгодно. Ако продължа напред, може би от другата страна на Балкана и да се използвам нормалните пътища, се върна, ще е по-бързо със сигурност. Защото да стигна от тук ми отне към 3 часа по тия черни пътища. Работата е сериозна, не е етап. Ама ще видим, какво дойде. Това е хубавото на приключението. Не знаеш какво ще стане, не знаеш какво ще дойде. Имаш само някакъв приблизителен план. Ого! Ривър кросинг. Дойде ривър. Една река. Идея си нямам къде отивам. Маич не ми е. Въпросът е да намеря хижа, където да питам дали мога да остана. Съответно най-вероятно ще трябва да им пътя. Или да намеря някакво мега стелти място за къмпинг. Сега тук е хубаво, равно е, обаче е мега очевидно. Той пича каза там на бариерата, че има патрули някой път. И ако има патрул, много лесно ще ме спокнат. Тъй, че трябва да погледам. Ще видя. Ще преценя. Абе, начестах се красата в крайна сметка. Не стана на Ботев, обаче честно казвам това е еднакво хубаво. Не бих казал, че е по-лошо. Много е красиво, много е приятно, имаше си офроуд, имаше и крави. Това, което не го очаквах и честно казвам, нямах желание да срещам. Когато стигнах до върха, срещнах друг клуб, този път с офроуд машини, които явно си бяха направили пътешествие до тук. Явно днешният ден беше достатъчно хубав, че много и различни ентусиасти бяха излезнали да му се нарадват. Колкото до мен, аз стигнах до най-високото, до което можех да стигна с автомобил. Останалите пътища бяха отново забранени с същата табела като за Ботев, та оставаше само да се намеря място, къде да спя. Получих разрешение да преспя в колата си от хижата и там. Казаха, че няма значение къде. Насякъде мога. Аз реших и тук да не съм хептен на паркинга им. И пак да съм сравнително близо до тях. Да не е да ми направят горските проблем. И сега ще се почва с оправянето на колата. Така, това ще е място за вечерта. Малко колата е настрани, което означава, че ще се спя на една страна. Не изглежда като най-комфортното нещо, но пък и в палатка не е много по-комфортно, тук поне съм се незатворен. Ете, поне ще се събудя на готина гледка. И утре пак ще умисля с пътуването. Как ще слезна в Брово. И реално май директно ще се прибирам, защото
Мисля, че няма нищо друго да гледаме. Е, тая гума ме притеснява, че е леко мека. В смисъл... Мисля си да пробвам на някоя бензиностанция да я напомпам. Ако стигна до там, ако не стигна, ще трябва да я сменям хубаво, че има резервната. Лошо, че спа с нея. Колата беше що да готова, така че реших да се поразходя насам натам. Честно казвам, за първ път се разхождам така сам. Мисля да сам си правя приключението без да вземам компания. И честно казано е приятно. Обработва характера на човек, изгражда го, прави го по-добър. И същевременно някакси те свързва с природата. Съвсем друго се е да си сам. Това е едното. Другото е, че да си с кола на такова място е доста по-различно. По принцип, нали си с раници, щеки, работи. А в момента аз съм без нищо, става съм си колата, нали се приготвих. И единствено си взех дрона. И сега ще се разходя без никакви грижи. Надявам се. И ще се прекарам едно приятно и спокойно време в гората. И така, не след дълго се намерих цел за остатъка от деня. Да видим дали мога да отида и там. Ето там. Интересно ми е. Малко сайд-квест. Трябва да помня, че трябва да отида на там, ако искам да се върна при колата. Има табелки за връх Ботев. Предполагаме отвъд този хълм там, защото ма съмнява това да е той, да се вижда така от тук. Сега трябва да прекуся. Малко пририкличка. Видим дали няма да сопна. Рухото ми е се хлъзгата на тия камъни, ако мръднат, съм в гъла. Камъка мръдна, но нас не падна. Найс! Сега трябва да намерим път до там някакси. Може би ще е по-добре да отида там. Твърде късно, вече си избрах това място. Гледай ти. Той имало път нататъка, там дето ходят хората. Там ми беше по-интересно да видя какво е. Специфично отвъд този хълм там. Хребет, по-скоро. Тук колкото повече се приближавам, толкова повече осъзнавам, че мястото е много по-далече отколкото изглежда. Ама имам време. Само трябва да внимавам, че в тия гори има мечоци. Да не взема да среща някой. Само това е проблема. Другото чиста работа. Моята кола станала кафява. Мисълта не се личи много от тук, ама бая се замърси. Да видим какво ни чака. Нататък, ако изобщо мога да мина през тая гора. Реших да се забутам в гората и честно казано тук изглежда много диво. Определено не е пътека, това е неофициална, може би животинска. Но се стори, че видях табела по-нататък и там. И си мисля, какъв е шанса да съм намерил случайно някаква пътека. Но сега като съм тук, май по-скоро не.
няма табела. Няма и пътека. А върха изглежда близко, но реално май не е. Мисля, че излязах от мрачната гора на Пеляшка, без да ме изяде мечка, поне за сега. От тук само гол боир. Хем по-безопасно, но пък и повече жегаше. Но си имаме цел. Минаваме мисъл през главата, че може да не се сети какъв е пътя наобратно. В най-лошия случай по хребеда, отгоре по чистото се ще намеря някаква пътека до хижата. За късмет имам все още време. Положението е тъжкан, ама по приятен начин тъжкан. Там е колата. Че има разумно. Там е колата. Имам още път да минавам обаче. То не се усети. Га минах този разстояние. Притеснявам се само да не залезе слънцето преди да слезна долу. Защото тогава ще е проблем. Ама сега ще се оправя. Чувството да си сам на такова място обаче е наистина уникално. Човек в ежедневието си рядко може да остане сам до такава степен. На километри няма жив човек от мен. Не всеки би оценил подобно усещане. Но, както се казва, не всеки би оценил и Мона Лиза. Понякога просто човек трябва да се радва на такива прости неща в живота и да оценява редкостта им. Впрочем, само на мен ли тази гледка тук ми напомня нещо от сорта на Шотландия? На мен лично доста им прилича. Мисията е успешна. Качих се на върха, на който исках. Сега мисията ще е нова. Да намеря пряк път или да изобщо да успея да намеря стария до хижата. Оп, дрончето идва. Не знам дали ще се приземи. Не можа да го заснема като хората. Много удобен дрон. Препоръчвам. Направих малко кадри и вече беше време за връщане. Като голям няма по-хубав път, по-лесен. Затова трябва да мина някъде там отгоре пак и някъде от тук отдолу да се спусна и после се мушна от онази гора там, да отида до там и оттам трябва да отида до хижата. Какво вървене ще... Да се надяваме, че няма мечки. Намерих една идея по-пряк път, като минах през тези храсти. Не се лича, ама са дълбоки и съм целия в иглички в момента. Но се спестих поне 20 минути ходене, тъй че е пак добре. Айде, обратно в мрачната гора на Пепеляшка. И отново съм в по-безопасната зона на местността, на парка. Сега само трябва да отида до колата и да излоча едно шише вода и надявайки се да има някъде чешма, да напълня и да повторя. Защото направо устата ми става на пустиня. Направо тази вода между другото толкова чиста изглежда. Ще мисля да пия от нея директно, но май не е добра идея. След кратко време стигнах до колата и реших да вечерям. Току-що хапнах една консервичка. Перфектни са за такива походи между другото. Часът е 7 и имам още доста време до спане. Приключих с разходката за днеска. Може би ще седна да посвиря малко.
Но така де, не искам да ви надувам допълнително главата с моето дрънкане. Не е като да съм професионален музикант. Просто исках да покажа, че това е едно добро занимание за убиване на времето в такива ситуации. Бърз апдейт. Реших да се направя колата да има малко повече privacy, защото реално като спя. Тук му им се виждат краката, ама да не се гледа аз като спа. В смисъл да не ме гледат. И разбира се, предното стъкло. Задните стъкла са затъмнени. Аз реално трябва един ден да затъмня всички стъкла. В смисъл в момента задното стъкло и тези са затъмнени. А това тук не е затъмнено. Ама от тук не се вижда много коста. Ако имах още един парцал, щях да закрия и отстрани, ама като цяло мисля, че става. Не е зле положението. Да. Трудно изглежда много мизерно за човек, който не ходи по такива места и който не къмпигува по такъв начин. Мен ма кефи. Не ми показва другите и техното мнение. Ето в крайна сметка на какво ще спа. Не знам дали изглежда коз, дали изглежда разхвърлено, ама като за безплатен кампер едва ли не, мисля, че е много добре. Имам отява, дебели дрехи, защото не знам колко студено ще стане. Този да захладнява сега, но сега е за дълъг ръкав. Не знам после как ще е. Ама ще видим, ще апдейтвам, ако има нещо. В крайна сметка сметах, че ме е реално да заспивам. Беше към 8 часа. Но когато легнах, неусетно се унесох в дълбок сън и се събудих чак в 23 вечерта, защото ми се доходи до тоалетната. 11 часа. Аз не издържах и дръмнах малко след последния път, когато направих видео. В смисъл, легнах и се унесах и чак сега се събудих. Много е красиво навънка, между другото. Може да се опитам малко по-късно да направя видео. Звездите са много красиви навън, когато си извън града. Да, всичко изглежда да е добре. А сега не е твърде студено, не е твърде топло, всичко е точно. За жалост не успях да направя хубави снимки на небето, но мога да покажа илюстрации как изглеждаше то. В града е невъзможно човек да види толкова ясно звездите заради светлинният шум. Но тук се усеща, че сякаш може да се види целият космос. Но така де, след последното включване легнах и се заспах. Уж. Бърз апдейт. Събудих се. Сигурно вечерта се събудих към 50 пъти по различни причини. Налито заспиването, събуждане, въртене. И се събудих на това, че вали. Валеше до сега. И се чуя дали е добра идея да изчакам да изсъхне евентуално или да потегля така. Не знам, не съм с гуми за всякакъв терен. То не е къде е много кално на повечето места, но все пак ако взема да затъна. Но пък хубавото е, че има доста коли тук. Ако затъна, се някой ще мине да ми помогне. Ама трябва да се преценя. Може първо да хапна, пък после ще видя. Така, часът е 6:28. Прибрах се с регията, вече всичко е както се трябва да бъде. Тук имам покути за фърляне, малко вода, надявам се ще напълня от една чешмичка. Навънка не изглежда е толкова мокро, толкова зле. Все пак ще видим по-нататък ден, но... Да. Като цяло е това. Телефонът беше на хипермалката батерия. Не можах да снимам преброението, но това не е толкова важно. Хапнах също. Сега надявам се да намеря някаква лесна къса пътека по-скоро за връх Триглав. Да окача и прито и може би да напълня вода, защото със сигурност след като слезна ще искам вода. Дрона ми няма особено много батерия, ще опитам да направя някакви кадри, ама колкото направя. Не знам, ще видим. Официално ми свърши батерията на дрона и означава, че той вече бива нерелевантен. Дори да се кача горе на онзи връх, няма да мога да направя някакви готини кадри.
то може и да е ветровито там. Така че се тая. Пътищата определено не са доста по-кални от началото, в смисъл не са се наквасили. Пък като сме по-надолу, проблема не е чак толкова голям. Но по-голям е проблема, ако си по-нагорни ще паля гаден пътя. И тъкмо приключих последното мини влогче, като след това директно за вода. Но мисля, че успеем да се измъкнем без някакви сериозни закъсвания. Или надявам се без никакви закъсвания. Не съм сигурен обаче дали ще се кача до върха. Ако вали така, няма да е много приятно и няма да има много смисъл. Това, което си мислех, беше, че тази пътека до водопада може да ме заведе до близкият връх, което за жалост не се оказа вярно. Сега, забелязах, че има... аптечка. Забелязах, че има нещо като път с пътека. Защото път е силно казано. Обаче, тия табели са избледнели, ма не може нищо да прочетеш. Не ти се вика, коя фана не знам де ще отида. И обхват нямам да проверя. Тук пише Праскал с молив написано на най-долната табела. Или с някакъв гаден фломастер, ама другите... чакай, някой се е играл да ги пише. Ама... така, хижа русалка... Добре. Значи има вариант да се кача на Праскалото отгоре. Пътека до Праскалото дръжки. Няма качване от тук до там. Просто няма вариант. Отвесна скала. Пък качването от тук си беше по-скоро свободно катерене по камъни. Се опитам да се приближа там да видя как ще е. Успях да стигна само до тук. Тук тирата е мокра, много се хлъзга. Пак спускането надолу няма да е много забавно. Съответно слязах и си продължих по пътят надолу. Почти 8 часа. Вече съм малко преди бариерата. Вече се вижда и кежеричи равнините. И със сигурност вече не се вижда място, където бях. Всъщност те минаха до 100 км от там. Реших да спря да погледам малко гледката и да се порадвам на хубавия въздух тук. Една от мисиите за деня. Да си намерим вода. Взимам шишето. Би трябвало да е добра за пиене. Да, никъде не пише водата е отровна, ще умрете веднага ако я пиете, значи всичко е топ. Пак се включвам с нещо интересно. Сега, не знам колко се вижда, то тук не се вижда по-напред. Изведнъж от никъде започва и тази черна линия по пътя. И това, на което ме навява, че най-вероятно е някой се е спраскал кардана, някой е с по-ниска кола или не е с отдолу скитплейт, си го е спраскал и му е текнало. То се не се вижда много, ама егаци, може късмет за някой. Тук е останал без картер, най-вероятно. Не е хубаво в принцип с такива коли да се ходи на такива места, тя няма никаква височина.
А пък там има табела, която потвърждава теорията ми, че има мечки. А също е там куче, което най-вероятно е на хората тук, ама не знам защо са си го оставили. Повторно включване относно кучето. Тук горе е хижа русалка, ако не се лъжа. Има логика да е най-вероятно от там. Просто да решил да лежи там, където беше, защото му е по-удобно, I don't know. В крайна сметка това ми беше приключението. Не беше точно това, което очаквах, не беше точно това и което планувах, но със сигурност ми беше приятно и забавно. Още веднъж, със сигурност го препоръчвам. Ако някой от вас се двуми дали да го направи, направете го. Няма да съжалявате със сигурност. Та така, ако видеото ви е харесало, ще се радвам да оставите едно харесване под него, както и да се абонирате, за да подкрепите каналът ми. Качил съм още няколко интересни видеа, които можете да видите, ако желаете. А отделно планувам да качвам още подобни видеа, свързани с такъв вид приключения. Всъщност, с всякакъв вид приключения. И така, чао от мен.